Пеевски. Господин Балабанов, здравейте! Здравейте! Къде сте днес? В пленарната зала или извън нея? Прощавайте, но ни разкажете, защото не сме се включвали от пленарната зала в началото на заседанието, за да наблюдаваме кои парламентарни групи са вътре. Бях допреди малко в пленарната зала, тъй като тече в момента поименното гласуване на народните представители по отношение на Конституцията. И знаете, разбира се, нашата позиция каква е, но аз използвах възможността, ставайки от място с свои думи, да отправя послание към председателя на парламента Росен Желязков, че той ще остане в историята като човек е ръководил най-срамното заседание на 49-я парламент. Разбира се, гласувах против и сега съм при вас. Групата ви влиза в момента само да гласува против Конституцията, излиза отново от пленарната зала или ще продължите да работите и да гласувате закони? Ние казахме, че нашият протест, доколкото може да бъде активен той при такива условия, ще бъде само срещу промените в Конституцията. След малко влиза бюджета за разглеждане. Ние сме казвали, че него няма да го саботираме, но отново ще гласуваме против, защото това е втората голяма глупост на тази сглобка. А имате ли свое предложение за промени в този бюджет? Имаше време, в което да се направят такива предложения за промени от всяка една парламентарна група? Имахме, разбира се, предложения и по отношение на културата, и по отношение на... Намерихме допълнително средство от бюджета, където могат да се насочат към нуждаещите се земеделци, малки и средни търговци и така нататък. Но, разбира се, управляващото мнозинство, както на бюджетна комисия, така в Конституционната комисия, въобще не се съобразява с предложенията на опозицията. Напротив, насила гласува и насила налага своя дневен ред, който е вреден за българските граждани. От една страна, че сме по актуалната тема, наречена Конституция, сринаха из основи най-висшия закон в държавата. Мога да ви дам няколко примера, защото вие обикновено, нали, искате да ви говоря с факти. Да. Тези изнасилени поправки в Конституцията, на практика от тук нататък, ако не се произнесе Конституционния съд, който ние със сигурност ще сезираме, ако ни ги отхвърли, имат едно единствено нещо на идея. Сливане на властите в едно законодателна, изпълнителна и съдебна. Бъдещия главен прокурор ще е абсолютно политически контролиран. Бъдещите служебни министри ще са под парламентарните квоти на хипотетично свалено управляващо мнозинство. Въобще нещата са много тежки и тъжни, за съжаление. Но този процес с натрупване към българските граждани, които изпитват отвращение, а пък и колелото се върти. В един момент ще има различно мнозинство и отново ще бъде променена Конституцията, за да изчистим изцяло тези глупости, които днес едни зависими народни представители приеха. Казвате, че ще има едно различно мнозинство, което ще изчисти тези глупости и ще направи нови промени в Конституцията. Тогава обаче вие ще сте в ролята на онези, за които вероятно друга опозиция би казала: насила мнозинството налага и насила мнозинството гласува. За разлика, защото... вижте... Само секунда, защото в крайна сметка за това е мнозинство. Мнозинство, което гласува едни предложения за промени в едни закони, нали така? Аз съм съгласен. Винаги има нужда от мнозинство. Не може опозицията да гласува, да налага. Винаги има нужда от мнозинство, когато се гласуват промени. Но важно е в това мнозинство да не присъстват най-отвратителните образи за българската демокрация и българските граждани. Тоест, да получи подкрепа Конституцията от хора като Пеевски и Борисов е доста срамно. За едни такива промени логично беше да се водят разговори с всички политически партии. Никой не си позволи да води разговори нито с нас, нито с останалите партии от опозицията. Аз слушаха господин Пеевски, който защити собствените си интереси. Конституцията е по негово подобие в момента. Конституцията, така, че, между другото, е сега, понеже даваме и картина на Сплит жива, прията е вече. Прията е, стана е някаква нормално, част да. От депутатите станаха на крака с аплодисменти, че са финализирали този процес. Тоест, за вас, връщам се на това, което казахте за фигурите, които са в това мнозинство. За вас проблема не е мнозинството като мнозинство, както наричате това мнозинство, налагащо насила и гласуващо в залата, а проблема е
лицата, които формират това мнозинство. Проблема са личностите, проблема са слабите юристи, проблема са слабите експерти. Защото това вече експерти. Е нещо друго. Понеже слушам от последните дни как мнозинството налага, мнозинството било тоталитарно, ма нали, то мнозинството взима решенията, за това е мнозинство. Да, но наистина ги взима по тоталитарен начин. Вижте къде се променя конституцията в комунистическия партиен дом. Бойко Борисов се намира в кабинета на Тодор Живков, а по комунистическата конституция главният прокурор на времето се е избирал от парламента. Сега отново е същото. Интересен казус е с Бойко Рашков, като щях член да на Продължаваме промяна. Господин Балабанов, щях да се пошегувам с вас за това, ако съм се чула как се усмихвам да ви кажа защо. Казвате, че Бойко Борисов е в кабинета на Тодор Живков и щях да ви попитам шеговито, разбира се, да не би пък вие от Има такъв народ да сте искали този кабинет да заемете в тази сграда. Не, ние сме единствената политическа партия, която върна Народното събрание още в 45-я парламент, там където спомням е мястото. Да. И бяхме спомням единствената си политическа партия, заради която вие бяхте свободни да си вършите работата в кулуарите. Сега и вие сте спрени да го правите. Така че ние сме залегнали на тази фактология и защитаваме истината такава, каквато е. Пошегувах тъжно се е, тъжно е, госпожо Джова. Тъжно е това, което гледаме като български граждани и се абстрахирайте от политическите пристрастия. Сигурен съм, вие няма да ми го кажете, че и вие не одобрявате огромна част от конституционните промени, но може би ще го кажете някой друг път в друга позиция. Не, аз ви казвам, че тук в предаването, между другото, сме правили такива дискусии, анализи и в действителност по отношение на тези промени в Конституцията критики има. И то има критики от наистина експерти по темата. Вчера огромна обаче в такъв разговор... Експерт. Какво казвате, извинявайте? Аз положително мнение, извинявайте, но извън парламента не съм чул. Всички експерти, включително и Венецианската комисия, сринаха до основи тези промени в Конституцията. Ако бих казала нещо, за да ви успокоя по някакъв начин, прогнозата на професор Пламен Киров, с когото разговаряхме вчера в нашия ефир, е, че тези промени най-вероятно ще стигнат до Конституционния съд, така че развоя на събитията те първа предстои. Ние ще го сезираме. И всъщност той не изрази някакви притеснения по повод тези промени, а по-скоро въпросителни има по отношение на ефективността, иначе казвам. Еми, разбира се, защото се създава тотална зависимост. Но това те първа предстои да видим. Връщам ви на темата за журналистите, хубаво ме подсещате, защото наскоро тази тема отново така нададе скорост. Над 80 журналисти, които работят всеки ден в парламента, подписка с мотиви да бъдат допускани в кулуарите, дори с условието да не записват видео и аудио, но да имат достъп до депутатите. Това са своеобразни източници на информация, правят се разработки и така нататък. Това обаче е отхвърлено и всъщност остават ограничени всички мои колеги там. Отделен е въпрос как ходят до туалетна, как мъхнат техники, камери и така нататък, как седят по земята, защото достатъчно места няма там, където се наблюдава пленарното заседание. Аз бях на този председателски съвет. Какво направихте вие от Има такъв народ? Да, какво се случи? Аз бях на този председателски съвет, където се обсъждаше тази петиция. И гледах с недоумение унизителното поведение на Кирил Петков, генерал Атанасов, който присъстваше от Демократична България. За Делян Певски не го коментирам, защото сме свикнали да го гледаме по как изглежда и по какъв начин се изразява. И тримата в общ глас се присмиваха на исканията на моите колеги журналисти, на нашите колеги журналисти, с пренебрежение и унижение, подхождайки към тях, че не трябва да имат по никакъв начин достъп до кулуарите на политически партии, откъде на къде ще слухтят какво си говорят политиците и от тях да мине, ще им сложат по някое друго осветление на място, в което се намират в момента, някой друг контакт, за да си зареждат телефоните и техниките, и до там техния глас е спрян, прекратен. Ние от опозицията си опитахме, разбира се, отново нямаме това мнозинство там, да ги защитим и да кажем, че не се прави по този начин. Кои бяхте в подкрепа? Аз като представител и моите като колеги от Има такъв народ. Да. Има такъв народ, Възраждане, БСП и между другото, за да бъда коректен, разбира се, и Никола Минчев, който беше част от там групата на ППДБ, извън Добре. Кирил Петков и останалите. Така че наистина не е... Сега слушам Репортери без граници, че ни пращат на около 80-то място по свобода на словото, но като сме водили нормални разговори с тях извън медиите, те са се информирали от източници като Капитал и Дневник,
Така че, господин Джоа, по-скоро вървим към място номер 200 с този подход в Комунистическия партиен дом. Да, да не вкарваме други медии в нашия разговор, защото е безпредметно в случая. Но искам да ви помоля, понеже ответни мерки ще видим от колегите, поне ми казаха, че обмислят такива. Какви ще са те, дали ще стигнат до тотален бойкот на работата на парламента като отразяване? Не съм убедена, че ще можем да си го позволим всички ние с оглед на това, че трябва да информираме нашите зрители. Но тепърва предстои да видим. Моля ви, на финала ми кажете, съжалявате ли, има ли някаква такава нотка на съжаление, че наблюдавахме тези изпълнения и блокаж на парламентарната трибуна през изминалите дни. Вижте, прага на отвращението и гнева е много по-голям от този на съжалението. Искахме по най-демократичния подход и начин да направим демонстрация към българското общество и това да бъде знак към тях, че така повече не можем. Разбира се, вие въпреки всичко видяхте, че парламента наруши правилника и започна да гласува от място, което по правилник и да се изказват, разбира се, е против. Разбира се, вече се стигна и до тези крайни ексцеси, за които пък ние отказахме да участваме на следващия ден и променихме подхода си в името на това да се запази парламентаризма. Но виждате как има в пленарна зала над 160 човека, които въобще не им пука за закона. Какво усещането? На края на годината, броени дни преди коледната ви ваканция, ключови въпроси, и даже няма да кажа конституционните промени, защото за вас не са ключови въпроси, приоритет, и не трябва да изглеждат по този начин, но бюджета на държавата остава неизвестно там да стои, вижте, докато опозицията реши да позволи да се говори от парламентарната трибуна. Тук само да ви поправя. Нито една от партиите на опозицията не е казала, че ще саботира процес по бюджета. Напротив, саботира се заседанието и депутати няма. Но заседанието, в което не влезе, и към тях съм имала същите въпроси. Заседание, в което не се гледаше бюджета, а конституцията. И да ви поправя, когато трябваше да се гледат малките бюджети. Миналия петък управляващите си скрих. Днес ние ще сме в зала, добре, тъй като се гледа бюджета на държавата. Добре. Само поправки. Разбира се, винаги приемам поправки, между другото, господин Балабанов, когато те са коректни и не правят внушения. В случая приемам тези поправки, няма да споря с вас безпредметно. Благодаря ви много. Успешен работен ден. Ще проследим, между другото, как ще премине гласуването за бюджета и дали наистина всички формации от опозицията ще бъдат отговорни да влязат и да гласуват парите на държавата за следващата година. Как ще гласуват, какви предложения ще се обсъждат и изобщо каква ще бъде дискусията. Реклама.